Как превръщаме това в това? По възможно най-бърз, безболезнен и щадящ косама начин. Моите начини да правя косата си с ролерите Get Wavy. Ще използваме само един ролер, за да ви покажа най-бързия и лесен начин за правене. Започването от началото, т.е. връхчетата. Важно е да ги държите добре в сноп, защото ако ги разпределите на целия ролер, няма да стават такива хубави букли или изобщо wavy кадрички. Така, издръпваш добре и умотаваш първо връхчетата, хващате здраво и започвате да въртите навътре. Като вече косата започва да се разпределя по целият ролер. Завивате още веднъж ролера, за да е по-стабилен. Аз имам много коса и затова е малко по-трудно. И хващате. Вариант номер 2. При втория вариант разделям косата на 3. Един горния пласт и два странични. Слагам ролера от горната страна. Пак хващам косата на сноп и много внимавам за краищата. Хубаво прибирам назад и защипвам. Правя този вариант, защото аз много обичам косата ми предната и част, буклите да са навън. Има опасност ролера да падне напред, ако не е достатъчно стабилен. В случая на мен не ми пада. Ако ви пада, просто слагате една фибичка отзад. Не е нищо, кой знае какво. Кое е важно да е здраво. И от другата страна. Много често ме питат дали си стилизирам с нещо косата. Хора, аз имам щастието косата ми да е супер лесна за обработка. И всъщност най-хубавото е, че на 3-4 ден с ролерите тя става все по-добра. Така че аз имам нужда само единствено от нещо, което да хидратира краищата. И ето ме. На мен така ми е удобно, защото си ползвам и за възглавнички. И последния начин, който аз много харесвам е, предния ролер отново е навит по този начин. Навън, както ви показах. Хващам пак два пласта, но ги навивам отзад. И започвам да въртя отново навътре. Ето. Завивам още веднъж, за да е по-стабилно. Последния ролер. Ето ми е косата със сън. Винаги тук имам един малък кичур, не ми обръщайте внимание. И не забравяйте едно, косата ви никога няма да стане като моята. Няма да стане и като на нито един качен в страницата на Get Wavy. Ролерите показват пълния потенциал на косата, която вие имате. Затова дайте и шанс.